Кажем добър вечер, добре дошли на нашата публика. Тук в зала имаме сградата на Соня Негзор български. В шоуто ни тази вечер ще видите. Какво може да те накара да отидеш на училище, въпреки че имаш извинителна бележка? Какво може да те накара да отидеш на училище и до другия край на града пеш, в условия на снежна буря, парализирала целия град? Какво може да те накара да оставиш гаджето си да те чака половин час на връз Свети Валентин в средите за режим? Какво може да те накара да дойдеш на училище 2 часа по-рано, когато имаш контролно по биология и химия в един ден и не си дочел последните страници на ад? Какво може да те накара да дойдеш в училище в събота? Отговорът на всички тези въпроси е един. Лудост? Не, отговорът е White Doves. White Doves. Да, те не са пели подлеза, но скоро ще бъдат не по-малко популярни. Те не са пели пред четвъртокласници, но са пели пред десетокласници. А за 3 месеца, откакто са заедно, броят на песните в репертуара им надвишава 7 пъти този на Революция Z. Но кои са те? Нюгюн на 17 години от 10-я клас мечтае да преоткрие себе си. Тя е певец, девизът ти е мога, а любимият предмет – музика. Несрин на 14 години от 8 Б клас, забавна, закачлива и винаги усмихната. Нейната зодия е близнаци, а любимият предмет – компютър. Това е Мелиса, на 17 години от 10 Б клас. Описва се като реалист, мечтае за лукс, тя е дева и има желание да постигне всичко. Нейният любим предмет е преса. Криста на 18 години от 12 Б клас. Позитивна и лъчезарна. Мечтае за добро бъдеще, нейната зодия е Скорпион, а любимият предмет е хладилник. Моника, на 16 години от 10 Б клас. Описва се като... Нищо не се описва, защото явно не може да открие истинските думи. Мечтае за много неща, а нейната зодия е Овен. Девизът ти е Аз съм. Любим предмет – Гриндър. Слави на 17 години от 10 Б клас. Инатливо, упорит пич. Мечтае за развитие и успехи в областта на музиката. Неговата зодия е Водолей. Неговият девиз е винаги готов, а любимите му предмети перо и китара. Това е Викторио, на 16 години от 10 Б клас. Трудно му е да се опише, но и за сега не мечтае за нищо. Девизът му е Аз искам. Зорница на 16 години от 10 Б клас. Описва се като отговорна и организирана, мечтае за щастливо бъдеще, зодията й е Дева, девизът ти е Зная мога ще бъда, любимият предмет в училище е география. Нека посрещнем на живо при нас White Doves. Мелиса, много ме... Да. Мелиса, много ми е любопитно как се вместяваш участието си в групата и учението, защото, както ми е известно, ти пак такова стипендия за успех. Нали ви е известно, че при надарените хора съотношението е 1% работа и 99% талант. И при нас просто да. Със самочувствие, но нека ми е интересно как подбирате репертуара си, тъй като знам, че имате различни интереси и слушате различен стил музика, поп, рок. Ако може аз да говоря, значи подбираме песните, които са популярни между нашите връстници и ги правим в наш стил. А понякога правим компромиси. Нека да продължим по сценария, ако обичате.
Криста, коя е първата песен, която ще изпълните на нашите зрители и гости? Това е песента на Келли Кларксън, Because of You. Това означава заради вас. Кой за какво обвинява в тази песен? Семейството на Келли Кларксън се разпада, когато тя е на 7 години. Брат ѝ остава с баща ѝ, сестра ѝ отива при една от Кейти, а тя остава с майка ѝ. С тази песен тя се обещава, че никога няма да повтори техните грешки. Нека да не караме зрителите да чакат, микрофоните са ваши. Say
Приемате ли нови попълнения в вашата група? Себе си визираш. И как по-точно си виждаш в тази формация с твоите гласови данни? Може да е хубаво, обаче мога да давам ритъм на съжение. Лесен. Невъзможно. Ме пускаш ли? Аз те пускам, ама нещо ми говорят слушалката. Невъзможно, невъзможно. О, сигурно пак напомня да ни излизам в сценария. Това е следващата песен, която трябва да чуем.
оставим нашите гости малко да се починат, защото е време за нашата рубрика. Слушали внимателно? Искаме отговори на въпросите, които ще ви задам. Кой изпълнява оригинала на песента "Вика за Виво"? Кой? Естествено. Кели Кларксън. Сега ти получаваш награда. Не е корупция, просто аз ти ще кажеш, ще ми отделиш по-сега. Колко братя и сестри има Кели Кларксън? Един брат. Какво две? Ти печелиш какво означава в превод заглавието на втората песен, която изпълниха нашите гости? Както се казва на английски, sometimes, който спечеля. За мен шоколад няма да. Не. Наградите няма значение, Дани. Какво значат някакви награди? Всичко е предимно. Всички сме прах във вятъра, прости капчица в безкрайното море. Яни, добре ли си? Да, не съм изпаднала в депресия от това, че се търсиш много поприще за изява, разбира се. Просто се зачетах в текста на следващата песен, но по-добре да я чуете.